и мухото си седнал на сълчето си и се убил. Заспал, но се събудил от една много красива песен. Видял една невероятна жена, която го привлича. Била толкова красива, че той я просъдил и се гмурнал в водата. От тогава никой не го е виждал. За вторият той убил обикновен човек. Убит е от сирена. Ако искате да се върнете, да намерите невъзможно. Няма... О, не. Слънче, какво гледаш там? Нищо. Пише, че от тук не може да се измъкнем. Виж, тези хора никога повече никой не ги е виждал.